В ръцете си държа един от телефоните на марка, почти непозната до този момент на широката публика в България. Става дума за китайския Huawei, който все по-често ще срещаме на пазара. Преди време официално се появи Android-базираният таблет MediaPad, а сега и това. Нека дръпнем завесата и разкрием Huawei U8860 Honor. Като дизайн смартфонът е изключително изчистен. Нещо много нетипично за китайските машини. Апарата, който попада в ръцете ми, е комбинация от черно и бяло, но според производителя, след официалната му премиера в България, ще се продава само в черна такава. Според мен обаче не биха сбъркали, ако пуснати чисто бяло. Аглите са заоблени, а формата е стандартна. Теглото му е точно 140 грама, а габаритите 122 мм височина на 61 мм ширина и дебелина от само 11 мм. Дисплеят е 4-инчов капацитивен TFT тъчскрин с поддръжка на мултитъч. Той е с разпределителна способност 480 към 854 пиксела и 16 милиона цвята. Средно, след кратка сметка, това прави 245 точки на инч. До тук с теорията. Нашите тестове показаха, че дисплея има добър контраст, но при автоматична яркост малко е тъмен. Все пак при ръчна настройка достигаме добро светоподаване. Сензорите предават добре движението на пръста върху приложенията. Налични са три сензора – акселерометър, жирометър и такъв за близост, като към тях добавяме електронен компас. Не отчитаме осезаеми забивания, но това става с помощта на хардуерният пълнеж на Honor. За самият него можем да изкажем предимно положителни впечатления. Става дума за Qualcomm MSM8255T Snapdragon на 1,4 GHz. От друга страна имаме и графичен процесор Adreno 205, който много добре движи изображенията, както за игри, така и за приложения и браузване. Заредихме няколко приложения едновременно и отчитаме съвсем леко забавяне. Определено този U8860 Honor е един от най-изпипаните Huawei, попаднали скоро в ръцете. Хубаво е да отбележим извън ревюто, че китайците анонсират в скоро време да се появи на пазара и топ-моделът им, снабден с 4-ядрен процесор. Но да се върнем на Honor. Той е с операционна система Android версия 2.3 Gingerbread, като без проблем се поддържа и апгрейд към версия 4.0. Смартфона има интегриран сторидж от 1 GB с 512 MB RAM и 4 GB ROM. Посредством microSD четец на карти пространството може да нарасне до 32 GB. По периферията намираме microUSB версия 2.0, като освен за обмен на данни, то служи и за зареждащ порт. Връзката с външни устройства може да се осъществи посредством Bluetooth версия 2.1. Камерите са две – основна с 8 мегапиксела и максимална разделителна способност 3264 към 2448 пиксела. И спомагателна с 2 мегапиксела за провеждане на видеоразговори. Първата има автофокус и LED светкавица плюс геотагинг и възможност за видеозаснемане с 720p и 30 кадра в секунда. Телефона се захранва от литиево-ионна батерия с заряд от 1930 мАч. С тях при активна работа той издържа около 6 часа и половина, а в режим на готовност 380 часа. Цената на която към момента се предлага Huawei U8860 Honor в България е около 689 лева.